Окуражени от добрите резултати на изборите в цяла Европа, крайно десни популисти обещаха да работят заедно за нов модел на сътрудничество на континента, за Европа, в която Европейския съюз като организация няма място. В Прага бе проведена среща на крайно десни партии от Франция, Холандия и други страни. Неен организатор бе Томио Окамура, председател на чешката партия Свобода и пряка демокрация, която влезе в парламента на последните избори в страната. Следващите избори за Европейски парламент ще противопоставят два проекта за бъдещето. От една страна Европейския съюз, а от друга нашия проект за съюз на европейските нации. Амбицията ни е да дадем на Европа институции, които уважават свободата и гарантират ефективна работа. Окамура изостри антиисламската риторика, заявявайки, че в Европа няма място за мюсюлманите. Най-добрият живот за чехите и словаците е в техните национални държави. Това бе доказано. Същото се отнася за европейците и мюсюлманите. Ще имаме мирен живот, само ако всеки живее в собствената си страна, съобразно нейните традиции и култура. Мюсюлманите в мюсюлманските страни, а ние европейците в Европа. Популистите постигнаха добри резултати на изборите в Холандия, Франция, Германия и Австрия, експлоатирайки темата за имиграцията и страховете на гражданите, че мигрантите могат да застрашат европейския начин на живот. Марин Ле Пен и Герт Вилдерс приветстваха влизането на техния съюзник, Австрийската партия на свободата, в новото правителство на Австрия. Стотици хора протестираха по улиците на Прага срещу срещата на крайно десните лидери. Те издигнаха плакати, на които пишеше: «Не искаме националисти тук и лека нож, бяла арогантност».